Ако си жена, която си търси мъж, който да я издържа, докато си гледа децата, създава семейство, дом, ти си материалистка. Ако си жена, която има амбиции, иска да се развива и да не зависи от никой, ти си гадна феминистка. Ако си жена, която не иска нищо да прави и на никой не пречи, ти си мързелива и бездарна. Ако пък успееш да развиеш и собствен бизнес и да имаш семейство, това не е вярно. Ако си хубава, си уличница. Ако не си хубава, не се показвай. Ако нямаш деца, защо по дяволите нямаш деца? Ако имаш деца, не ги гледаш добре. Има изключително много тесногръди нещастни хора, които са пълни с комплекси и злоба. И не оставяйте такива хора да определят действията ви. Бъдете смели, бъдете автентични, бъдете себе си. Въпреки че не сте перфектни, никой не е перфектен. Преследвайте мечтите си и да не ви пука.